И ти го чуваш, не си тотално концентриран. Затова този, който създава подкаста, той трябва да е наясно с променените нагласи на виртуалната аудитория. При блоговете все още имаше уважението, респекта, трибуната, комуникатора, концентрацията. Да. Четеш. Това е... Сега си тук и четеш, да. Да, четеш. Не ходиш по улицата, четеш. Да, да, четеш. А сега ходиш и слушаш. Да. А освен това, тези нагласи на виртуалната аудитория са променени поради появата и на аудиокнигите, на Spotify, на въобще аудиовъзприемането. Също се върна или промени, разви, усъвършенства, за да се слуша. Дали си концентриран, какво си запомнил, какво е останало после в главата ти, е отделен въпрос. Но хората по няколко пъти си слушат това, което харесват, имат желанието да скролнат видеото, т.е. да премести напред-назад в минутите, което му харесва, което не му харесва. Но те сами по себе си са наистина комплексен продукт на креативната индустрия, но към тях има и форуми, коментари, групи. Там се изразяват одобрения, има хейтове, има хора, които ги наричат лъркърси, тези, които седят дебнат, пасивни са, не реагират винаги. Има си откровени тролове все още. Тези, които продължават в негативен план, или има и такъв лапдог, да ги наречем метафора, тролове, които много пърхат емоционални, всичко е розово и красиво, има и такъв тип. Не като обида, просто това са нагласи. Да, да. И когато ти си слушаш, хората след това поглеждат какво е написано. Там вътрешно си влияят по неформален начин. Не са лидери на мнение, но са увличащи. Да, в негативен, да, и в положителен план. Там има готовите емотикони, емоджини, визуалните елементи. Създават емоция директно с... Директно. Тя е стандартизирана, тя не е дълбока. Той може да е мултимедиен тип вариант, да скача, да, дори да. Е там каквото и да са селектирали от някъде да го покажат. Обаче, то въздейства тук и сега, но той е в мейнстрима. Ти не обръщаш внимание, не знаеш колко силно повлиява и как променя. Да. Има ли устойчивост на промяната на нагласите? Любопитен ли си? С библиотеката от статиите на списание Българска наука можеш да научиш за всички процеси на живота и света. Видеа, аудиостатии и над 200 броя в PDF, подредени в собствена платформа. Гледай, чети и слушай за науката от всякъде. С всеки абонамент подарявате и на едно училище вечен абонамент. Вижте повече на nauka.bg.